Радио София. С оперативна програма "Конкурентоспособност" постигате увеличаване на производството, иновации, ръст на продажбите, повече работни места, по-качествена продукция, повече външни пазари. Резултати от изпълнението на програмата търсете на интернет страницата. В изпълнение на проект "Осигуряване на публичност и прозрачност на дейностите по оперативна програма "Развитие на конкурентоспособността на българската икономика", съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие. Инвестираме във вашето бъдеще. Създайте своята новина в сърцето на новините. Медиа център БНР. Перфектната среда за провеждане на пресконференции. Българското национално радио предлага най-модерните условия, за да популяризирате своето събитие, мнение, идея, послание към обществото. Оперната прима Монсерат Кабае избра нас. 50 места, възможности за директно излъчване в сайта на БНР и вашият корпоративен сайт. Рестриминг, безжична конферентна система и още много възможности. Проверете ги на телефон 0879 90 29 81.